Ето, това е друг вид усилвател, по-модерен тип, който е с вграден процесор. При него могат да се програмират много неща. Пак зависи от модела. Процесора при този усилвател дава възможност да се коригират както честоти, кросовър, може да се контролират нивата и най-важното при него е, че има пресети, в дадения случай по 20 на канал, които могат да бъдат запаметени за удобство на звукорежисьора при ползване на различен тип зали. Всяка една зала при акустично измерване той може да я запамети и при следващо идване в тази зала да я използва вече като готов пресет. Той може да контролира и входно, и изходно ниво, както да се включва кросовър към него, да се правят корекции честотни, да се мютира даден канал, да се програмира всеки канал по-отделно, а самата програма се извършва през PC входа, който има отделен софтуер за него и когато се запамети, вече може да се ползва многократно в това помещение, което е акустично проверено и измерено. Сега ще ви демонстрирам и какви възможности всъщност има този процесор. Ляв и десен канал еквализация. В дадения случай ляв и десен канал само бас. Отрязани са всички честоти, освен това за ползване на супер бас. В дадения случай единия канал е само за супер бас, а другия канал е за пълен обхват честоти. Ето, това е задния панел на този усилвател. Това са му входните жакове. Те също могат да бъдат и като изход или да се включат и канони към него. Може да се ползва в 3 различни нива. Като в дадения случай той е в момента включен на средното ниво, но може да се включи на по-високо или на по-ниско ниво, в зависимост от мощността на тонколоните, които като мощност да бъдат отдавани към нея. Тук е показано също и как да бъдат вързани спиконите. Това е също много важно, тъй като изходите на спиконите не винаги са еднотипно пригодени за връзване към крайното стъпало. Тук има и така наречените свободни краища, когато евентуално липсва кабел, който да е с този вид изходи, може да се ползва като свободни краища, така наречените. Има усилватели, които са с функция 100 волта. Те са предназначени основно за конферентни зали и за места, където трябва да има много колони с, разбира се, по-ниско ниво. Има усилватели, които могат да позволят включването на 50, 60 и така нататък броя тонколони в точковото озвучаване. Както споменах в предишните ни епизоди,
когато ставаше дума за смесителни пултови миксери, там стана дума и за пауър миксери. Това са смесители, в които има вградени усилватели, крайни стъпала като това, но за съжаление при тях възможностите са по-малки, тъй като се контролира всичко от самия смесителен пулт. Процесори при тях не са необходими, затова те са чисти стъпала. Това е, което може да се каже за професионалните усилватели.